И така, добро утро. Понеже на някои предстои да започнат нова работа, да видим перспективата в тази работа. Ще е добре ли, ще е зле ли, как ще е, какво ще е и така нататък. Да видим. Две карти. Наистина при някои това ще се отнесе до нова работа. При някои ще е свързана с институции тази работа. Така да го кажа. Значи, слага се край на нещо. Ето я десетка мечове. Явно на предишна работа. И мисли за нова работа. Иерофанта е учение и така нататък. Може и да е чисто ново учение в работа. Да им се налага да се приспособят. Така. На тая работа новата ще подходите с ентусиазъм. Ще очаквате успех, но имайте в предвид, че от началото никак няма да ви е лесно. Ама никак. Не се залъгвайте, че ще е съвсем нещо с лекота, ще преминете от едното работно място към другото. Защото по Иерофанта има да учите. Ще ви е тежко. Но като всяко ново начало. Това мога да кажа. Като всяко ново начало. После ще се промени ситуацията. Излиза новост за вас с успех. Но от началото, хора, няма да е. Докато изясните, докато научите процеса явно, докато за всеки е различно. Просто преходът ще е малко по-сложен, защото няма да сте съвсем подготвени за тази нова работа. Като всяка нова работа. Особено пък ако е непозната и за първи път се сблъсквате с такова нещо, ще има да учите. Това е което мога да кажа. После на тази нова работа се дава успех, а загърбване на трудностите. Така да го обясня. Това е което мога да кажа по въпроса. Лек ден желая на всички!